Здравейте! Днес ще ви разкажа за някои от причините, които водят до влошаване на дишането при съвременния човек. На първо място това е заседналия начин на живот, прегърбената стойка, прекарването с часове пред екрани, както и недостатъчното движение. Също така масовото тютюнопушене и стоенето в затворени помещения, които не се проветряват. Липсата на достатъчно движение, активен спорт, дихателни практики още от детска възраст водят до неправилно развитие на гръдния кош, тесни рамене. Още от ученическа възраст тежките раници и седенето за дълго време пред чиновете води до гръбначни изкривявания или прегърбване, които всъщност намаляват жизнения капацитет на белите дробове. Това много влошава качеството на нашето дишане. Надявам се тази информация да ви е била полезна и ще се радвам на коментари. Благодаря!